Искаш нова работа, повишение или нови бизнес партньори? Сътвори го заедно с мен и с нейрографика. Рисувам един кръг и това съм аз. Другият кръг е бизнес партньори, а ти напиши това, от което имаш нужда в момента. Рисувам квадрат за дохода, който очаквам от новите дългосрочни партньорства. Кръг за действие, което ще направя. Кръг за ресурси, които имам или имам нужда от тях. Като главен ресурс пиша инструктор по нейрографика и естетически коуч с нейрографика. Мога да работя в колаборация с различни професии, свързани с психология, астрология, маркетинг, реклама, личностно, професионално и бизнес развитие и още много други. Кръг за ресурс подарък от Вселената. Свързвам всичко с нейролинии, които са символ на нашите мисли и движение на енергията. Окръглям много добре, за да избегна всяко възможно, дори малко напрежение. Добавям и енергията на цветовете по интуиция, минимум 2 фигури една до друга в един цвят. След това рисувам и линия на полето, която е помощта от Вселената, и окръглям. Рисувам и фиксация, която е решението по темата ми, и също интегрирам и окръглям. Преди да започнете с рисуването на нейрографика, пуснете таймер си за 2 минути и напишете поне около 20 думи. И когато сте готови с рисуването, също направете 2-минутна актуализация, за да видите как се променили думите от началото и в края на процеса на рисуването на нейрографика. Ако искаш да постигнеш все повече твои цели и мечти, ми пиши за индивидуална сесия с нейрографика на тема по твой избор и не забравяй да ме последваш за още интересни и полезни видеа.